Здрасти, брат! Брати и сестри, отдавна се каних да направя втори клип по темата за Wim Hof метода, но така поизчаках малко да мине време и в крайна сметка мина. Мина доста време, вече 7 месеца от септември началото, това са 3... Да, баш абсолютно 7 месец съм в момента, практикувайки метода Wim Hof и сега ще ви разкажа какво стана с моето тяло, какво се случва с мен и така нататък. Истината е, че тук в момента аз ви казвам истински неща. Това не са някакви фалшиви клипове, тип ето сега вземам си студен душ за една седмица, вижте какво стана с живота ми, вижте какво стана с тялото ми. Аз няма да ви лъжа по този начин, защото Wim Hof метода, колкото повече ти го практикуваш, толкова повече позитивите се увеличават и толкова повече ти самия се променяш по време на пътя. Аз просто забелязвам, че това вече е част от моето ежедневие, без дори да ми прави някакво впечатление и наистина позитивите се увеличават. Така най-искрено ви казвам, за 5 дни или за 10 дни или за 15 дни, дори да практикувате метода, вие най-вероятно дори няма да го правите като хората. По време на моя път аз много неща подобрих в дишането, подобрих в студените душове и сега е момента, в който аз ви ги разказвам. Преди да съм започнал, приятели, последвайте ме в Instagram страницата stefan.popov.chefo, за да може да сте винаги наясно с истинското изпростяване с класа в българския ефир. Както и ако харесвате моето видеосъдържание и мислите, че от такива трудове смисъл имат, цъкнете един обязателен subscribe плюс една камбанка, защото повярвайте ми, това, че цъкате subscribe, въобще не значи, че YouTube ще предпочете да ви препоръча мой клип. Затова камбанката е особено наложителна и така препоръчителна. На първо място, като един от най-яките позитиви на Wim Hof метода, е това, че хора, вярвате ли ми, аз наистина спрях да боледувам. В смисъл, наистина това е чудото на живота ми и съм безумно щастлив, че това ми се случи. Преди Wim Hof метода, просто това бяха постоянни настинки, фарингити, ларингити, загуба на глас, болки в гърлото. Това беше толкова нетърпимо да живея по този начин. Това ме депресира. Аз като по принцип екстровертен човек, това винаги ме караше да стоя с дни в къщи и се оказа наистина, че поне според мен тялото ми не е било годно да излиза в студена среда. А с течение на времето, нали, когато вземаш студени душове, които фактически наистина дават стрес на тялото, но това е един контролиран стрес, ти няма как да се разболееш, когато излезеш на примерно на 10 градуса, ако до сега си взел душ с 5 градусова вода. За тези 7 месеца не съм се разболявал нито веднъж. Имам само две заболявания. Едното е от корона, което няма как да се брои. И второто е, когато реших така малко да си надхвърля уменията и прогреса в Wim Hof метода и направих едно голо изкачване на Черни връх, вече сега на 3 или на 4 януари ли беше. Там някъде около час и половина изчислено стоях чисто гол, брули ме вятъра, там нямаше как, нали, да не се почувствам отпаднал и зле в следващите няколко дни. Това ми даде ясен сигнал да разбера, че хората, които практикуват Wim Hof метода, не са безсмъртни. В крайна сметка и на тях може да им стане нещо и те могат да боледуват и така нататък, но това се случи след като ходих гол час и половина в планината, нали? Най-важното правило, на което трябва да обърнете внимание, когато се излагате на студ, е това, че ти трябва да се отпуснеш. Това е една насилствена медитация, т.е. ти не трябва да влизаш под студения душ с аз съм много здрав, да, мога да издържа. О май гад. Минути, 3 минути, 4 минути и да си стягаш мускулите. 1 минут. Окей. 4 минути more. Fuck, man. 4 минути. И да
създаваш още повече стрес на тялото, а именно обратното. Тоест, ти трябва да приемеш студа и когато влезеш под студения душ или студеното море, просто човече да се отпуснеш. Най-добре да дори да спреш да мислиш, да наблюдаваш дишането си и със сигурност знаете, че първите моменти са най-стресови, но в последствие тялото влиза в ритъм. За 7 месеца аз започнах така като пълен аматьор, първо за 20 секунди или на колко бяха и аз си спомням, че направо имах чувството, че нещо ще ми се случи с тялото и как си свалям горната част от кожата с студа. Стигнах до 2 минути, 3 минути, 4 минути, 5 минути, 6 минути, 7 минути. Хора, стигнах около Коледа до 10 минути студен душ, но говорим наистина за най-студения душ, който можете да си представите. Аз живея в необитаема сграда, в смисъл нямам много съседи, на първи етаж съм, апартаментът е студен и това дет идва от тръбите е леш, разбирате ли, ама пълен леш. И наистина имаше моменти, в които след тези 10 минути излизам и когато тялото ми започваше да иска да трепери, за да се стопли, аз го карах абсолютно осъзнато да се отпуска и отново да приемаш студа, защото не е идеята, когато излезеш от студения душ, ти веднага да искаш да се стоплиш, да си сложиш 5 чифта дрехи. Напротив, стоплянето трябва да става абсолютно постепенно. Към днешна дата вече спрях с покачването на времетраянето за студените душове и откровено ви казвам, вече си ги правил от порядъка на около 4, максимум 5 минути. Вече знам, вече си доказах, че мога да стигна 10. Реално погледнато, позитивите от метода може да се вземат и при 2-минутен душ. Другото вече е наистина истинско каляване и ако искате да поставяте някакви рекорди. Искам да обърна внимание и на не по-малко важното дишане, което е също част от метода, така нареченото оксидиране на тялото. Нещо, което най-вероятно не знаете е, че всички възпаления и болести по тялото имат киселинен характер и киселинна основа. Сещате се по химия как ги учихме, нали? От едната страна са киселините, от другата страна са основите. Така че изключително добре ние да алкализираме и така да правим клетките ни наситени с кислород, така че да са основни. Дишането е най-добре да се прави сутрин на гладен стомах. Никога да кажем не съм правил и студен душ и след това дишане. Както знаете, метода на Wim Hof е съставен от 3 ръкавчета, студените душове, другото е дишането и третото е вашето упорство и вашата отдаденост. Без тази част нищо не може да се постигне. Няма вариант, в който нещата ви се случват с душове веднъж на 3 дни или 2 пъти в седмицата. Предполагам, може да има някакво подобрение, но за да изпитате пълните ефекти на метода, трябва да правите и двете неща всеки божи ден. Много хора също ме питат дали започвам с гореща вода преди да мина към студената. Отговорът е абсолютно да. Препоръчително е, в крайна сметка вие не може да си махнете кирта със студена вода. Така че първо отделете 1-2-3 минутки, за да се изкъпите, да се слеете като хората, след което вече може да минете към и студената част. Дали е добре да гледате времето по време на душа? Не е добре. Много по-добре е да си сложите аларма, примерно, тя да ви звънне след няколко минути, отколкото да оставите телефона извън душ кабината и просто да огледате и да отброявате секундите. Това ще създаде във вас усещане, че вие правите нещо неприятно. Това не е така. Нещо, което също бърках в пътя, е избора на музика. Пусках си в началото мега такива мотивиращите музики, някакви саундтраци на рок и така нататък. И това подсъзнателно ти създава, нали, усещането, че ти влизаш в боксов матч и сега направо трябва да се мобилизираш на 100%. Не и не. Минах на релаксивни музики, минах на спа плейлисти и така нататък. Пускам си го там и просто се оставяш. Нищо друго. В следващите кадри ще видите как аз отивам с Киро да се потапяме в Витоша. Киро за мен е един от най-запознатите хора с Wim Hof метода в България и аз нееднократно съм се допитвал до него, кое правя правилно, това добре ли е, онова добре ли е. И само да ви напомня, че това видеосъдържание достига абсолютно безплатно до вас. Ако искате аз да продължа да съществувам в YouTube, да правя видеосъдържание, което да не е
pay-per-view и да не съм като Netflix, може да ме подкрепите по два начина. Единият начин е да позиционирате свой продукт или услуга в моите социални платформи Instagram, Facebook, YouTube. За колаборации и сътрудничество пишете на chef@romaklomba@gmail.com. Вашето спонсориране гарантира моя дълъг YouTube живот. А пък ако не сте млад предприемач и просто ми се кефите на това, което говоря, върша, правя и така нататък, можете да станете пък мой месечен патрон в сайта Patreon. Нарочно не съм оставил някаква фиксирана сума, която вие да оставяте в Patreon-а ми, защото това не е входна такса и вие можете да оставите колкото ви сърце и А сега вижте влогчето с Киро, който ще ви разкаже още повече неща за метода Wim Hof и заедно с него ще се потопим в ледените ручеи на планината Витоша. Здравейте, брати и сестри! Отивам в момента да взема Киро, който е един от най-големите хофари в България. Човек с изключително голям опит с метода. Той ще ме заведе на някой избор в планината Витоша и съответно ще можем да вземем информация директно от извора. Визирам него. Да. Вече чакаме хофара и сега ще се подаде. Опа! Ето една българска хофарска легенда. Къде си, бе, легенда? Аре, бе. Ко става, бе, Кире? Де си, бе? Аре, влизи. Вече отидохме на Витоша, заедно с Киро. Спряхме малко настрани от копитото. Той знае един ручей или извор ли е. Сега ще разберем къде ще направим леденото потапене. Здрасти, Кире. Здрасти. Да те настигна. Как сме? Много ти благодаря, че реши да ни отделиш време на мен, на моята аудитория включително. Кажи ми, моля те, за Wim Hof. Кой е този човек въобще? Да обясним на хората. Те сигурно въобще не знаят. Wim Hof е един холандец, който така един ден решава спонтанно да се топне в една ледена вода. Каза, че така интуицията му го води натам. Това променя изцяло живота му, защото открива едно много голямо спокойствие и лечебната сила на студената вода, което го води в последствие и това да развие собствена дихателна практика и с годините да докаже, че всъщност неговия метод не действа благотворно само на него. Той успява с него да постигне и 25 световни рекорда. Да, той е пълен издрот. Той включително и в пустинята ходи дехидратиран километри в нея, на зверски пек. Тоест той няма умения само в излагането на студа. Ти как откри метода? Какво се случи? Ти не така неволно скочи в студена вода и си каза, това е много хубаво. Ами много интересно всъщност, че аз живях преди време с един лекар, който се къпеше само със студена вода. И аз се викам, това да си лекар и да се къпеш със студена вода, има нещо тук. И в последствие, години по-късно, открих... Ама този лекар не е Wim Hof. Този лекар не е Wim Hof и той е българин, нали, всичкото отгоне. Да. Това ще рече, нали, защото ние в България си мислиме, нали, че най-ният страх да не се минеме и да не настинеме. Нали, си мислиме, че като си... да се къпаме със студена вода, нали, ще настинеме, докато... Човек, точно това е най-големия парадокс. Защо от малки ни казват, пази си от студа да не настинеш? Да, и от течение. Да, обясни ми защо това се случва, защо така си възпитаваме организмите. Това е изключително погрешно, както аз самият съм пример за това. Аз вече съм здрав 7 месеца, само една корона ме повали, нищо друго. Ами, защо ни учат така? Защото не разбираме отношението в студа, защото страхът много така доминира. Едни от начините да подходим правилно към студа и към всяко едно занимание, да не се страхуваме от него, защото съвсем друго усещане, съвсем друго преживяване се получава, когато сме спокойни. Така че... Кой може да практикува реално погледнато метода? Има ли някакви противопоказни заболявания, състояния? Метода е почти за всеки, като тук става въпрос, нали, за млади, за стари, за мъже и за жени. За хора, включително с много различни заболявания, автоимунни, да речеме, за които особено благотворно е, има много, така, много случаи, примери, за които това е метода е подействал, но това, което тези хора, които трябва да го имат в предвид и да не го практикуват, са бременните. Хора с страдащи... Просто си представям някакви родилки, които влизат в студени ручеи. Хора с епилепсия. Ага. И хора с сериозно сърдечно-съдови проблеми. А на теб какво ти промени Wim Hof метода? Ти от колко време го практикуваш? Няколко години вече, трябва да му помисля. Аз съм само на 7 месеца, аз съм си пеленач в сравнение с теб. Да, спрях да ги броя от известно време, но да, какво ми носи Wim Hof метода? Той ми дава едно, аз както се изразявам, той ми дава един
език за вътрешните усещания. Това е общо взето, а оттам следват всичките позитиви. Подобрено настроение, подобрена издържливост, имунна система, подобрена имунна система, подобрена концентрация, работоспособност. Преодолях един много сериозен проблем с алергия, която имах. И... Точно така. Фактически метода е изключително ползотворен при алергии. Той направо си ги неутрализира. Да, човек е, аз се преодолях напълно и това говорим за една дългогодишна, да кажем условно, десетилетна алергия, която почеше се много да се влошава последно време и аз наистина искрено се бях притеснил. Това ме накара да съм абсолютно мотивиран и отдаден на метода и нещата не стават веднага, отнема известно време. Да, със сигурност. Около 8 месеца след практикуването мога да кажа, че аз престанах да... Имаш симптоми. Да имам симптоми, докато взимам някакви, т.е. без да взимам някакви лекарства или някакъв вид друг вид илачи, с които да си помагам, а си ясно. Помагах единствено с практиката на метода. Супер. Ето това е ручейчето, на което ме доведе Киро. Близо сме до Боянския водопад. Ще го мерим ли сега да го видим колко градуса е? Айде да го премериме. Ти колко казваш, че? Чакай да си топна първо ръката. Тук малко по-внимателно, за да не се стигне до преждевременно топване. Мале. А, не е много студена. Колко мислиш, че е? 1,5-2 може би. А, да, няма проблеми. А, 1 градус. Оцели ли бе? 1 градус. Оф, добре, вече трябва да се събличаме, нали? Да почнем. Мале. Айде. Важно е човек не само да се потопи по един добър начин, ами като излезе от... ручия. Потапене, от ручия, от реката, да, от коритото, да се чувства добре и след това. Така че... Ама, много ще бе добре, няма спор. Абе, брат, да взема ли чехлите, бе? Много трудно така. Много е хлъзгаво. Айде. Готови ли сме? 2 минути. Може ли за мен? Давай. Аз ли първи? Да. Окей. Удари ли си? Не успях. Много коварно. Добре, бавно. Взими камерата. Взимам, давай сам. Дишай, успокоявай. Тук и да се хлъзнеш не е страшно. И винаги е така и ти става хубаво след като излезеш. Това беше всичко от вас, приятели. Цъкнете един сабскрайб на канала Чефо и задължително една камбанка, за да може новите клипове да достигат първи. При вас видяхте едно от студено потапене, Вим Хофърско, и задължително ще направя нов апдейт с така прогреса с моя метод. Може би след няколко месеца, може би отново с Киро. Ай! Защо така? Не съм раси. Защо така? О, не! Аз съм артист.